Здравейте хора, днес ще правим един клип, това ми е първият клип. Днес ще играем Майнкрафт. Точно до село, тук що се генерира, ето виждате, още се генерира света пред вас. Добре, дайте тук да видим това село. Бем. Мале. Добре, късметли сме. Спомням точно до селак. Какво предлагаш? 10 кожа един. Ти имаш още. Добре. И то също. Ти какво? Тук, извинявайте, че понеже сам съм в стаята, съм в хола и може да се чуват някакви там реклами. Тук няма пекарна. Това е лошо. Няма майка ми. Няма пекарна на майка ми. Кой извинка? Така, извинете ме малко. Ало? Се върна. Да. Време. Така, извинете ме, обаче един мой приятел ми се обади. Ще ходя в тях, там ще снимаме. Сме с него. Втори епизод. Окей, дайте тук ще го направя. Да не ви пречат, бе. Побеждава високата температура и болка и е винаги до теб. Лекарствен продукт без лекарско предписание съдържа парацетамол за възрастни деца над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Микроб ТВ. Извънредни новини. Белодата за взаимосвета на микробите. Новият доместо с ултралайт. Непобедим срещу микробите за непобедима белода. Коя къща да сме? Мисля да сме в тази. В другата. Не с врата. Обичам малки къщички. Не си ги разширявам. В нея съм в тея. Тук има и овце, супер. Те всички са с едни и същи оферти. Това е 9 един емералд. 3. Типа си още по-гаден. Айде да ходим в Финландия! Добре, сега ще си направим един меч и това ще е за този епизод. Знам, че е много къс, обаче ще трябва хора в тях. Ще му как че идвам към тях. Ето, и ще спрем ето. И това беше за този епизод.